Преди малко се ми се обади. Здрасти, Ленка, аз се обаждам да ти кажа, че можем да ходим да вземем Sony FX6. Ще правим унбоксинг на FX6. Утре сутринта каза, че ще отидем да я вземем от фотосинтезис, така че аз нямам никакво търпение за това. Часът е 10:51, а ние вече сме пред фотосинтезис. Това нямам търпение. Така, ти избираме. Разглеждам за бъдещи стили, които могат да бъдат полезни в нашата компания. Я кажи за какво сме тук обаче. Тук сме всъщност за едно от най-големите неща, които решихме да направим като апгрейд в нашата компания, а именно да закупим Sony FX6. Камерата е взета. Ето я бе, Боко. Супер! Тръгваме с кеф! В студиото сме и в момента ще се тъпнем сета за днешните снимки. Ей, сега ще анбокснем. Готови за снимки? Готови! Айде! Sony FX6. Вижте за какво става въпрос. Сега, това, което ще ви покажа е цялата камера сглобена, как ще изглежда, плюс обектив. Ето така изглежда цялата камера напълно сглобена. Няколко дни след доста усърдно ползване на новата камерка, мога да кажа само, че съм адски доволен от това, което виждам като футаж от нея, като начин на снимане, като начин на работа с камера. Е много удобна, много прецизна. Лично много ми допада. Ако искате да видите целият анбоксинг, можете да го направите в YouTube канала на ASAP. А пък, ако искате да виждате още контент от тази камера, абонирайте се и ще се видим пак следващия път.